Ето, приятели, сега монтираме обаче тиемо една камера. Дай малко на мен. Его емо. Ето му камерата. За два обектива е неговото. Сега ще видите самата камера. Сега отварям кашона. Тръж малко. Ето е камерата. За два обектива. Самата камера. Ето го и адаптера. Инструкцията как да се инсталира в камерата. В телефона, извинявайте. В телефона как да се инсталира самата камера. И след малко продължаваме пак. Камерата е монтирана, където е искал бач тиемо. Да. Каза ми, монтирай я тук и аз я монтирах. Сега ще видите самата камера. Ето е камерата. С двата обектива. В момента снима колата. Тук пътя. И до тук се движи камерата на 360 градуса. А другата снима самия двор. Ето това тук. И сега ще видите след малко. Ето. Самия двор се вижда и самата кола се вижда. И сега ще видите как се движи. След малко ще видите камерата как се движи. Излизам от двора. Сега трябва да му фане другия обектив. Трябва да му фане. Ето къде съм аз. Интернетът е малко бавен, защото съм далече от рутера. Ето. Ето. Вижда се всичко. Сега влизам вътре в двора и тя се движи по мен камерата. Който има интерес, мога да ми звънне, ще остава пак телефонния номер. Баче Емо, готов си, баче Емо? Добре. Да не се притесняваш. Няма да се притеснявам. Ще свети камерата до вечера, снимаш нарушителите, който влиза в двора. Да. Добре. И това е всичко от мен, приятели. Ще остава казах пак телефонния номер, който иска, може да ми звънне.